Айде да идва рецепциониста, да идва, веднага да идва тук. Да ме регистрира в хотела, да ме регистрира в хотела, да си почиваме, да си отдъхвам, да отмарям от студенти, да отмарям от Здравко Ахилесов, да си почивам. Айде да идва този рецепционист, да идва веднага, да идва сега, да идва много бързо. Здравко Ахилесов, Здравко, защо ме наказваш така? Защо ме наказваш? Ме наказваш мене, ме наказваш, ти ме наказваш, сега ме наказваш, тук ме наказваш. Защо? Където и да отида, се си там, бе. Защо, бе? Там си все. Защо? Що за? Защо? Какво правиш сега в този хотел на морето? На морето, на този хотел точно. Какво правиш сега? Тук какво правиш ти? Професор Тазобедрев, ами дойдох да работя на морето. Да изкарам някой лев. Тук в хотела на Чичо. Тук съм всичко в този хотел. И рецепционист, и барман, и готвач, всичко. Всичко. Ужас! Аз вече си платих. Няма отърване и сега ще трябва да те търпя. Тебе те търпя, Здравко. В такъв случай да вземате по изпита малко. Така и така съм тук. Професоре, моля ви се, не дайте така тук. Лято е, плаж. Не мога, Здравко. Трябва да се уверя, че знаеш той оно и по хотелиерство, ресторантьорство, за да ми е спокоен престоя тук. Много ще ми е спокоен той престой тук. Сега ще ми е спокоен. Айде да ти... По-лесничко нещо. Така, първи въпрос. Летни въпроси. Добре. Първи въпрос. Как се нарича човекът, който носи багажите на гостите? Ами... Здравко Ахилесов. Тук целият персонал се нарича Здравко Ахилесов. Който да питаш, се е Здравко Ахилесов. Мъкни! Не може така, моето момче. Съсредоточи се. Нарича се Пик. Как? Пик. Пиклю. Пиклю си ти! Нарича се Пиколо. Пиколо. Престоя ще ми е много тежък тук. Следващ въпрос. Няма как да не знаеш с какво се занимават камериерките. С какво се занимават камериерките? Камериерките с какво се занимават? Изнервен. Това е лесно, професоре. Камериерките са охраната на хотела. Как ще са охрана? Ами как? Ами камери-ерки. Камери-ерки. Какво? Камери, значи следят камерите и охраняват. Не, Здравко. Те охранителните камери. Не! Камериерките оправят стаите за гостите на хотела. Да, нищо не знаеш. Нищо. До тук си за две. И не знам защо, но изпита продължава. Как се нарича? Внимавай сега, тук гледай. Съсредоточи се. Съсредоточен ли си? Съсредоточен съм. Не ми се вижда да се съсредоточил. Как се Не пипай. Малко мозъка да ми... Как се нарича услугата, когато всичко ти е включено в цената? Пиене, ядене, така, всичко. Направо ти подсказвам. Внимавай, нарича се Оливане. Почти позна. Не е ли? Но не. Да. Нарича се All Inclusive. Как? All Inclusive. Повтори. Няма да мога. Повтори. Помъчи се малко поне. Много е сложно, професоре. Явно не го разбираш английския, което ме подсеща така да видим как се с чуждите езици. Добре съм. Кажи ми добър ден на английски. Добър ден на английски. Какви са тия детски номера, бе, Здравко, бе? Моля ти се. На много интересен ли ми се правиш? Интересен ли ми се правиш? Не се прави да интересен. Вижте, че аз знам той оной. Какво знаеш ти? Знам той оной. Знам. Ела тук, на катедрата. Така. Ето, например, добър ден на френски. Добър ден на немски. Добър ден на руски. Млъкни. Добър ден на португалски. Добър ден. Драко, ще напиша една двойка на всички възможни езици. На всички възможни езици ще напиша двойка. Не дейте така, професоре, моля ви се. Питайте ме нещо така малко по-лесно. Добре, нещо така ресторантьорско ще се попитам. Става. Така, как се нарича ядене, което е на огромна маса и всеки така отива, пипа и си взима каквото си поиска? Нарича се шведска тройка. Как шведска тройка? Лошо ми става, разбери, ще ме побъркаш. Там има много пипане, бе, професоре. Мъкни! И там се пипат много. Кой каквото набара за него е, като на шведската маса. Престани! Престани, ти казвам! Ще те удуша!
Здравко заслужаваш една шведска двойка да ти напиша. Наричат се шведска маса. Ей, шведска маса, дай аз... Дай си книжката да ти напиша двойката. Не си я носи. Лятото кой ще носи книжката на плажа и на море? Ще си я носиш винаги да бъде в тебе, да можеш по всяко време да получиш двойка. Смилец над мене, бе. Работя много, измарен се. Да. Даже сега отивам да работя нощна смяна. Бе, каква нощна смяна? Нощна смяна. Каква нощна смяна? Вие хем сте професор, пък нищо не знаете. Хайде, аз ще ви подскажа какво е нощна смяна. Както вие на мен ми подсказвате. Добре, моето момче. Нощна смяна с дъщеря. С дъщеря. Каква дъщеря, бе? С дъщеря ви, бе, професоре. Ей, нищо не знаете за нощните смени на дъщеря си. Ама знам за мощните смени на физиономията ти. Ела тук. Не. Ела тук ти казвам. Ела тук.